Про, 12 ката, видите си, неделя. Цялото семейство с приоритета. Къде го връщаме в първи клас направо. Свързан с мултиспорт картата. 10 км. Так 10 км бе. 7-8. 5 няма. Всички първи хвърли за това. Един път съм го правил, една година нищо. Няма да изключение. Тъй ще си бия обувките. От последния лов. Май ремонтират. Ще я стягат. Живот и здраве. Това вече е живот. Айде, тя сме у дома, ние сме тук да редактираме. Чао, чао. Направим една снимка, то е брутално. Чакай, Вайл, чакай ми да раздавам. Преди да съм ти развалил кадъра. Значи такава жега. Аз на мусала не съм брал. Друг път. Хората си слизат, ние се качваме. Тук има някаква лавинно опасна зона преди заслона. Отляво не би трябвало да е проблем. Е хижата, от която дойдохме. Някакви хора седят тук по къси ръкави. Аз толкова сняг не съм го виждал, Бела, ти, нали? Това е брутално. Зимно време съм идвала само веднъж. Аз съм идвал 4 пъти май, ама. Чак такова чудо. Сега, нали знаете най-важната подробност, че тези снимки никога няма да ги получите. Там може да я видите. Никога няма да ги получите. Дали ще улови този момент? Това вече го бие на дъжд, да ви кажа обаче. Защото ми капа на якото